И какво става? Чичо, вие сте с поредния епизод с малката бомбичка и днешния епизод ще снимаме клип с новата му чичо, която е подарена от кола му по случай рожденият му ден, който мина преди един месец и нещо. Но се наложи да поизчака малко този клип, защото няма хубава кола, но ето че вече с новия чичо ще мога да снимаме клипове с него. Нека да покажем първо количката малко. Малкия чака с нетърпение да включат малкия. Ето тук, сега ще зарадва. Между другото клипът ще е 60 FPS. Секунда сам. Не можахте да чуете. Сега, ето пак. Малкият много се радва по принцип като включвам колата. Нещо такова представлява отвътре. Виждате това нещо, което пише на екрана 12,3. Това показва на колко е акумулатора на самата кола, колко ще издържи. Тук има за пибиткане, ето. Това е за музика. Другото е било за добиткане, а от тук се намалява звука на самите звуци, които издава самата кола. Тук може да включим MP3 плеер, който да се слуша в колата. Тук да се зарежда самата чичола. И ми показахме обсъдете всичко най-важно. Включихме кола, ето може да видите и какво представлява отзад, като е включен. Така, нека да покажем и файловете. Чичо. Ето такова нещо представлява и отпред. Много яко. Също така много се радвам, че самия клип ще е 60 FPS. Просто няма да си представя колко много се радвам. От тук от тази страна огледалото не се е счупило, просто сме го извадили, защото много лесно се вади, не знаем защо. Така, за сега това е, нека да включим самата кола, да видите движение, за какво става въпрос.